живот и здраве, ако нещо не се обърка, на 22-ри сме планували следващия обект, който вече е значително по-голям. Това е един огромен паркинг на площ 3 декара и половина на булевард България между 2, 4, 6. Това е точно след моста на Адата от северната страна на пътя. Той ще бъде горе-долу до новия булевард Северен, който е. Огромен е паркинга наистина. Всичко ще, там е предвидено и осветление, и отводняване. Включително сме оставили, понеже има три дървета, кът за детска площадка, която към настоящия момент няма налично финансиране, но сме го предвидили да има и детска площадка, защото са огромни блокове. В единия мисля, че са общо са около 400 апартамента, доколкото знам, в блоковите, които са около паркинга. Естествено, най-близкото ниво, знаете, до хората, това са районните кметове. Така че тази година Общински съвет гласува огромно доверие, като обща сума надхвърля 2 милиона и половина. Между 2 милиона и 3 милиона може би ще отиде, ако добавим и средства от гаражи, които ще получи тази година, сумата наистина става много голяма.